че загуби. Аз победих. Хора, които разбират от бокса, знаят, просто нямаше да победа. Англичанина в Лондон, който стана олимпийски шампион и направи една доста добра кариера. Здравейте, скъпи приятели! Време е за поредното готино интервю с един от най-великите български спортисти в историята. Детелин Долаклиев спечели световната титла по бокс през 2009 година в Милано. Той има зад гърба си много медали от европейски първенства. Беше на косъм от спечелване на отличие, а защо не и на злато от Олимпиадата в Лондон. С него се видяхме непосредствено преди гала вечерта Max Fight 45 в Слънчев бряг. Детелин разказа много интересни неща и за своята кариера, и за предстоящото представяне на нашите боксьори на игрите в Токио, както разбира се и за младите таланти, които тепърва ще прославят българския бокс. Направихме и още две любопитни срещи с най-добрия български кикбоксер Стоян Копривленски и с изключително екзотичната, готина и винаги усмихната Джоана Мамаруе. Ако видеото ви хареса, дайте едно лайкче и напишете отдолу с кого бихте искали да направим интервю. Какво прави легендарният боксьор на морето? Дойдох до морето да гледам веригата Max Fight, в която предните две години аз участвах като матчмейкър и уреждах боксови мачове. И с интерес и тази година дойдох да гледам, нямаше... Няма да има тази година бокс, за съжаление, но ще има доста още Max Fight-ове и мисля, че ще намерим добри съперници да направят добри мачове. До Олимпиадата остават няколко седмици и ние ще имаме трима представители. Какво мислиш за българите, които отиват там? Мисля, че са, нали, доказани боксьори и боксьорки. Става въпрос, че Олимпиадата е нещо много голямо, особено когато ти е за първи път. Форума е така доста тежи психически, не че е по-голямо състезание от всеки един турнир. Просто един турнир, но зависи всеки човек как мисли в главата си и на него според мен трябва да имаш много голям късмет. Но късмета ходи при добрите. Тебе една точка не ти стигна да вземеш медал в Лондон. Да, било ме е писано да нямам медал от Олимпиада и така се е случило. Опитвам се вече да не се връщам назад. Първата Олимпиада бях много зелен, 2004 година в Атина. За Пекин пак загубих с една точка от вице-олимпийски шампион. Не можах да се класирам. Следващата година станах световен шампион. Тогава беше друго точкуването. Можех да направя нещо. За Лондон по същия начин паднах с тежък жреби. Не че загубих, аз победих. Хора, които разбират от бокса, знаят, просто нямаше как да победа. Англичанина в Лондон, който стана олимпийски шампион и направи една доста добра кариера. Ти се познат с бокса, знаеш кой е Лю Кембъл. На Олимпиадата го държах два рунда, го водех. Третия рунд стана с една точка за него и така. Но Олимпиадата е голям форум. Винаги съм казвал, много е хубаво да участваш, но не съм привърженик на да участваш и да се превериш без медал. В смисъл, оставаш много разочарован. Ако си по-малък, ставаш по-мотивиран, но ако си на по-голяма възраст, ставаш разочарован. Реално това ти беше едно от последните големи състезания, на които ти участва. След това вече контузиите малко те посъбориха. Играех много, ти знаеш, от много години, от много малък, на голямо темпо, с всички възрасти, с мъже и с много, много срещи, много се амортизирах. Но хората, които не са вътре дълбоко в бокса, нали, които и не разбират, на мен бокса ми приключи, когато смениха категориите. Мисъл, от тогава аз започнах да не мога да играя, защото аз имах мое место и където се чувствах добре, където можех да играя бокс и мога да показвам това, което мога. И за мен в бокса едно от нещата са категориите. И те започнаха постоянно да ги менят и смениха правила и искат да направят нещо като професионално и зрелищно, а то не е такова и не знам, не мога да си отговоря. Сега си в нова роля. Преди ти представяш и България, сега трябва да вадиш таланти за България. Да. Какво става с твоята зала, с твоя клуб? Как е положението? Аз съм новородена зала, новороден, още не сме участвали на състезание клуб. Но вървя в тази посока, виждам колко е по-трудно да си от другата страна, отколкото да си просто един спортист и някой да ти казва какво да правиш, ти да го направиш. И
се чувстваш добре и да не мислиш нищо друго. От другата страна е много по-трудна работата и вече ги разбирам, треньорите и изморително, психически всякакси. И днешно време е малко по-трудно се работи с днешното поколение. С днешното поколение. Защото хората си мислят, че всичко е някаква даденост и отиваш и ставаш, а то не е така. Колко дечица има при тебе и когато те погледнат в очите, виждаш един блясък, защото все пак ти в бокса в България си легенда, няма какво да се лъжи. Да, ами, нали, това казвам, че някои хора си мислят, че когато дойдат и отидат при определен човек и веднага може да се случи нещо, пък той няма желанието да го направи. Но има деца, има нали, не само деца и младежи, които така са стъпили добре на земята, иска да се занимава с тия неща, но в момента живота е много забързан, има всичко, всеки гледа да, не знам, да минава по лесния начин във всяко едно нещо и всичко е позволено по-така и мисля, че спорта малко става на заден план. Не казвам, че са виновни нали, интернетите, игрите, телефоните, но това или го имаш в тебе и го носиш, или не е за всеки, но всеки трябва да спортува за здраве. На къде отива българския бокс? Имаш ли поглед върху следващата генерация, която се задава? Има някои момчета, които спечелиха титли при юношите, европейски да, шампиони? Да, хиляди пъти съм казвал, каквото и да се случи, в България бокс ще има винаги. Мисля, бокса традиция е в България и винаги ще излезат деца готови и младежи, които ще израснат и ще върват нагоре. Става въпрос, че няма така доста боксьори, които са от това поколение, които ние от българския бокс, които използвахме много техника и повече движения с краката и красивата игра. И тези нови, които се учат, не растат между такива по-големи имена. Мисля, че тук само малко, когато си в отбор с по-големи батковци, които са изявени боксьори, мисля, че е много по-лесно ти вървиш нагоре, отколкото всички да са на едно ниво. Аз съм Детелин Белатиев, абонирайте се за YouTube канала Спортната джунгла. Поздрави от мен, бъдете живи и здрави и само хубави неща!